да ви покажа елитните гимназии на България и на Пловдив. Това са общежитията на английската и на руската гимназия. Така, сега тък му оставих една госпожа да им отвори на килещите общежитията. Просто ми направи впечатление къде учат децата и това са елитни, едни от най-елитните гимназии. Вижте сега как се минава тук. Това е алеята, направена, за да влизат колите до общежитията. Вижте сега какво става тук. Припят. Вижте, това е училище. Ние сме в училището. Иначе уча в английската. Сина ми учи в английската. Вижте, тук отстрани, където хората са си направили ранчета и полянки, вижте как изглежда. Окосено, направено и спънато. Вижте тук държавното училище как изглежда. Вижте. Вижте децата ви къде учат. И вие се гордеете с това. Ай сега Радев дано да ви оправи шматките. Сега ще ви покажа и на изхода на комплекса. Това сграда има и това най-вероятно е било нещо към училището. Тук нещо да се учи, да се прави. Вижте сега на какво прилича. Това е входа и изхода на общежитията на английската и руската гимназия в Пловдив. Да кажа, че не сме в Москва, тук не е Москва. Така да ви е готино.